Веднъж аз съм ви казвал в случая с Соня, дето направи бустан, за да се разплати заради харамийските години, когато обирал хора и за да могат да го приемат съселените му. Забрал ли си го? Забравя съм. Разправя го миналия път, да. Той в планината бил там Може да не съм бил тук. в един проход Харамия, обирал ги, много пари спечелял, много имущества, злато, бижута и се отшел в селото. Обаче всичките знаят, че той там е Харамия. И прави тия били. Спрял са при двама, поздравили са, те се поприказвали още малко и са пръснали. Отшъл в кръчмата, двама седнали и се пият, седнали и той до тях, те се изпили на бързи ракията, платили и се отшле. Днес утре те забелязал, че просто хората не искат контакт с него и да общуват. И тогава отива при един и го питал: аз си съм украл тези богатства. Нищо не ма топли при това, че с селените, с които съм израстал, не ма приемат. Кажи как да се смахне това проклисто от мен. И да се направиш един бустан в края на селото, ще раздаш дини на всеки, който мини. Ще раздам. Кога ще разбира, че ми е паднало проклятието? Когато ти поникнат коловите, де си заградил бустана. Раздавал няколко години дини, коловите не никнат. Продължава. Всичките знаят, че то гледа бустан там. Един път минава един с кон. Спира го, он не спира. Подминал. Рекал край. Аз изтървали един, пропада работа. Пушката му стояла там в колибата. Гръмнали, гръмнал го гърбът. Хвърлял пушката, река мента му. Толкова дни раздавах. Няма да се оправя работа и ще си заминава. Кога погледнал коловите всички, такива зелени ластари изкарали. Бех, рекал, аз толкова добре подарявам дини няколко години и сега гръмнах човек и те покара. Просто слисан. И отива в селото да им разкаже какво станало. Текли, тъй ли бе? Ти си направил много добро, бе. Той се канеше да дойде, пък той имало сватба. Да уби младожениката и да открадне болката. Ти си свършил голяма работа, ела, ти си най-големия сват на сватбата. Приели вече. Да. Виж сега, той съм го чул от Леля Донка Куртева. 70-та година ми го разказа. Мен много ме измъчи с това въпрос. Какво е добро? Какво е лошо? Аз си дам обяснение. Тя ми разказа този пример. От тогава добър и добряк са различни работи за мене. Тъй. Да са отклонки. Трябва да се сруче само върху и за да може да такова.